Италия вижда интерес за инвестиция в редица сфери от българската икономика. Двете страни са дългогодишни добри партньори и това ще продължи. Коментарът направи председателят на Конфиндустрия Италия Винченцо Боча, който през седмицата беше на посещение у нас. Италия е втората икономическа сила в Европа и много от браншовете, които биха били по наше виждане, интересни за развиване в България, като място за инвестиции. Това са хранително-вкусовата промишленост и всичко свързано с земеделие и производство. Освен това, секторите за обработка на метали, всички малки детайли, които могат да се произвеждат за различни конструкции. Това би могло да бъде базата за някакви по-сериозни инвестиционни намерения. За 2016 година българският износ за Италия е в размер на 2 милиарда и 170 милиона евро, което прави страната втори най-голям икономически партньор на България. В последните години неизменно водещи стоки в износа ни за Италия са рафинираната мед и медни сплави, петролни продукти, зърнени култури, готови изделия и части за обувната промишленост, електрическа техника, а също и стоки от текстилната, шивашката, кожаро-кожухарската индустрия. Италианският внос у нас пък е на стойност 2 милиарда и 67 милиона евро. Във вноса от Италия водещи са трактори, автомобили и други превозни средства, обработени кожи. Общият двустранен стокообмен възлиза на 4 милиарда 237 милиона и 700 хиляди евро. България и Италия са две взаимно допълващи се страни. Те могат заедно да посрещнат новите предизвикателства, които предстоят на Европа. Конфиндустрия България доказва плодовете на това сътрудничество, защото сред нашите членове има много италиански предприемачи, които са тук от години. Инвестирали са, развили са се, постигнали са резултатите и на нас не ни остава нищо друго, освен да разширим сътрудничеството за взаимно изгодни резултати. Над 6000 италиански фирми работят в България, като част от тях и с българско участие. Те участват активно в икономиката на страната ни, като създават около 50 000 работни места в страната.